Здравейте хора, аз съм Дохора Бой, тук сме на Биг Бой. Това ще бъде влог разсотка и смедово. И така хора, сега ще тръгваме към напред. И така, тръгваме от моята къща на село и пътуваме. Халео, кажи нещо. Може само пръзно. И така, тръгваме. Така хора, тръгваме. И ще да минем по прехия път. И така хора. Че сака си гледам много добре. И така хора, сега ще минем по тази пътека, ето тук. Да. Какво правиш? Не знам, че скачаш, ама защо? Имам предвид. Защото те веке. Нали? Малко друса хора. Да, защото тук сме надолу и има малко неравна. Дай като стъпя. Да. И сега сме наравно, няма да се тресе толкова. А пък колата се круша, който си хвърля. Хора, вижте колко е красиво. Да, надявам се да ви харесва селото. Красота, хора. Не знам за вас, но често казвам, на мен се седи вечно тук, защото в Чирпан ми е малко... се мириш там някакви ремонти правят. Да, тук на село няма много хора, въздуха е хубав. Не минават много коли. Да. Чрез въздух не се стреля. Тук, да. Да, тук има много. Ето, на другото е неговата градина. Ето. Ето. Така, видяхте. Както виждате, това е къщата на съседите му. Да. Доста е хубаво, отвътре аз съм влизала. Да, стигна, ние сме влизали. Да. Добре, те обът се приличат на... Вау, хора, вижте какво е яко. Ако мога... Те приличат направо като на... Хора, вижте какво е яко. Те приличат направо като на... Хора, вижте какво е яко сега. Вау. Те приличат за едно на памук. Да, Захари памук прилича. Вау! Снимах една птица как мина. Какво? И там? Да. Остава днеска в този ден, да не се появят някакви магически работи. Не знам. Но знам, че има захарен памук в облаците. Сега. И така хора. Ходим и така ходим. И хора, връщаме се. Сега сме до мостчето ни. Да, вижте го. Това преди беше разпиляно, така, защото една голяма кола минава само... Да. Вижте това. Вижте това светлята, вижте ги, много са хубави. Да не говорим за уния и там. Това мисля, че бях там роза. И ще в края на клипа да покажа уния цветя до вас. Деца. И как виждате, има супер мъничка рекичка. Да. По-скоро прилича на гелчи. Пък това тук е моста. Това е, тук има ни пчелички. Да? Го мостова. Ходим. Ходим си. Там също има къщи, ето. Чакай да дойда. Ето. Хора, дано клипа да ви харесва за сега. Да, и тук не знам как се нарича това. Чакай. Нещо за тока. Това е. Как беше името? Добре, такова ще съм кош. Кош? На който пише община, братя Даскалови Смедово. Село Медово. Изтрито е така. Его нашия център. Някакво кото виждаш го там? Да, видях го. Виж, вие не го видяхте. Да. Виж какви са яки облаците отгоре. Нали? What the fuck is happening, bro? Хора. Без исках да направиш снимка. Да говорим, днеска да не се появи нещо странно из небето. Не знам. Защото такива овъци има. Не знам, само ще се върнем след пауза. Хора, връщаме се след паузата, както виждате ходим. Така.
Този влог надявам се да ви харесва. Сега само да пресечем улицата. Няма нищо. Няма нищо. Така се удари. Сега да отидем до оръдието да ви покажем хора и ще се върнем след като стигнем до него. Хора, вижте, това е моята котка. Тя е на центъра дошла, вижте. Сега ще ми дава да е Галя, защото това е моята котка. Маченка. О, вижте. Вижте го. Да, той дядо казва, че ходи с нея. Какво правиш, бе? Дядо казва, че ходи с... Дядо някой казва, че той там седи горе и го чак, когато трябва да плаща, не знам. Къде горе? Там? Не на паметника. И така го оставим да си разхожда. Се разходят. Чао. Така хора виждате паметника. А тук има нещо. Слава на героите, отдали живота си за свободата на нашия народ. Георги Иванов Минчев. Така хора, да продължаваме. Имаме само още 3 минути. Така хора, ето го оръдието. Ясно далеч има. Сега ще снимам. То. И сега. Виждате истинско също така отзад е много сложно. Ей, тук се гледа. Вижте му гигантски гуми. Това гледиш колко е дълго. Да, а пък тук се слага, не знам какво е това всъщност. С експлозиви ли са, не знам. Не, тук се слага май ракет. Не знам какво е. Това оръдие е много ау. Това оръдие е много як. Вижте, съм с... Вижте, пастичка. Тя се тръгва. Така хора, се върнем след нашата пауза. И така хора, връщам се след като си купихме неща. Сега ще оставя телефона. Ето така да не снима. Ела. Това по-насам. И така хора. Не може и да не разберем точно кога ще изключи клипа. Да, че пак ще се изключи. Така хора, още сега надявам се влога да ви харесва. Да. Видяхте и оръжието. Много е янко. Да. Маля, пръстец, ако се активира сам. И гледам ми бед сам преш. Това оръдието ще трябва е там дървото. Да. И така по-насам да дойде. И не само... бягай! Ама... Така ще трябва като няма ракети. В него има, ама не са презаредени. А те не могат да сложат повече. Да, само по една. Не. Но там където се слагат ракетите е запушено. Така хора да видя колко време е клипа. Така хора. Хора, още малко и ще се разделим. С този влог. Знаеш кога се разбрах, че то не се е виждало нищо. Да. Този мога да поддържиш. Да. Малко трябва да се заснема. Така хора. Виждате го, еде сладолет. Доста е вкусен. Да, аз харесвам повече кафя. Не знам, защо на теб ти харесва. Някакъв по-такъв сладък. Да, а това съм аз. А вижда, че тук къщите работи, дърветата, всичко. И там оръжието, което сочи. И там има едни такова спортни оръжия липица. Там има и пинг-понг. Маса, ама за жалост не се носим пинг-понга. Да, ако беше накараме някой от нас Да си вземем пинг-понга и да играем пинг-понг, да видим кой ще е най-добрия на пинг-понг. Малко остава още, 20 и няколко секунди остават още. Дай. Ето. Добре. Така. Само. Може на процент. Да. Така хора, това беше всичко това.